Историята с бъдеще на Загорка започва през 1902 година в Стара Загора с откриването на бирарията от доктор Кожухаров. През 1994 година носителят на българските пивоварни традиции се присъединява към глобалното семейство на Хайнекен. Мисията на Загорка е да прави бира, която българите обичат. За 20 години Загорка реализира 25 милиона хектолитра бира, над 1,6 милиарда лева приходи от продажби и инвестира над 260 милиона лева за развитие на компанията и пивоварната. Седма поредна година Загорка е лидер по приходи от продажби в индустрията, в топ 25 на най-рентабилните предприятия в страната и в топ 10 на най-ефективните пивоварни на Хайнекен в Централна и Източна Европа. Загорка развива бизнеса си устойчиво и отговорно и е единствената пивоварна компания носител на приза «Зелена България» за цялостен принос към опазване на околната среда. През последните 20 години Загорка винаги е подпомагала развитието на местната общност с корпоративното си дарителство. As a Dutch ambassador, it's very nice to see that this company is a combination of the Bulgarian and Dutch best we have. За мен е чест да присъствам на 20 годишнината от може би най-успешната приватизационна сделка в България. Затова се гордея, че Загорка е част от Стара Загора и в същото време и Стара Загора е част от Загорка. С такива хора, каквито Загорка има, с такива марки, каквито Загорка има, аз нямам никакво съмнение, че Загорка е и ще бъде в годините за напред една от най-успешните компании в международното семейство на Хайнекен. We play together as a team. We have strong discussions, but then we set the direction and we move on and we get it done. I'm very happy and honored and feel quite special to be back in Bulgaria today because you may leave Zagorka, but Zagorka never leaves you. Аз виждам следващите 20 години за Загорка, виждаме като компания лидер в пазара, здраво стъпила на фундамента, изградена от портфолио от силни марки, вдъхновяващи иновации и на екип от хора, които гледат и работят в компанията като за своя собствена. Загорка е устремена към бъдещето и вдъхновена от промяната. Компанията вярва, че само устойчивият бизнес е успешен и ще продължава да създава своята история с бъдеще.